Времето ми за вечер не дойде. Чуклетки. Друг вид чуклетки. Баба ти така на чаша. Сърца. Макарони. Гръстики. Светлички котки. Кукета бани, които светят в тъмното. И стали баничета. Тук слагам стали бутилки. И започвам да ви показвам невисулките. Ето това се иска с плоски мъниста, където ще си правя кривнис. Една корда. 100 броя кричета тенкю, големи. И такива за синкличета. Това беше от новото зареждане. За поръчки на лично съобщение в Messenger Анита Иванова на английски. Това беше от мен. Чао на всички!